Здравейте! Ще ви направя кратко въведение как се използва колонката за самообслужване на бензиностанция Брестник. Първо избираме колонка 1 или 2, след което избираме вида гориво и начин на плащане, в случая в брой. След това поставяме банкнотите една по една в четеца за банкноти. След това колонката ще ви попита дали потвърждавате сума, която сте въвели. Цъкате потвърждаване, след което въвеждате ръчно сумата, за която искате да заредите колата си. В случая от тези 20 лева искаме да я заредим за 15, цъкаме други суми, натискаме 15, потвърждаваме, избираме, че искаме или не искаме фактура, имаме 5 минути да заредим колата си. Взимаме пистолета, пъхаме го и стискаме. Пистолета автоматично ще спре, когато желаната от вас сума вече е налята, като отстъпката, която получавате, се начислява като гориво върху вече зададената от вас сума. В случая вместо за 14,40 зареждате за 15,60. Взимате рестото, което може да се върне частично като ваучер, който може да използвате при следващо зареждане на колонката за самообслужване. В случая имаме 2 лева на монети, 3 лева ваучер. Винаги бързо и лесно в бензиностанция Брестник. Очакваме ви!